Здравейте, приятели, добре дошли отново в моят YouTube канал. За тези от вас, които не ме познават, казвам се Любомира. И в днешното видео, както виждате, имаме гост. Може да се представиш. Мен със сигурност не ме познавате. За първ път съм, но може би не и за последен. Цялото ти име да чуем. Светломира съм, по-лесно Мира. Да, тук сме две Мири, тъй като аз съм Любомира, тя е Светломира, така. Мирка по две. Мирка по две сме. И в днешното видео тя и аз ще направим първото видео, всъщност, което аз някога заснемам такова, ASMR, което не знам дали ще се получи, имаме микрофон, но нямаме още продуктите, затова ви вземаме с нас сега в магазин Класико, aka CBA. Бившото Пикадили. Бившото Пикадили, да. Оттам ще напазаруваме за крупната сума от 10 лева на човек, надявам се никой да не ги превишава. Ако ги превишим, ще ви покажем касовите бележки, ще видите всичко заедно с нас. Ще бъде много интересно, аз съм сигурна. И ако ви е интересно и на вас, ще се радвам да се абонирате, да харесате видеото, subscribe, лайк, всичко. И така, без да се бавим повече, нека влизаме към магазина заедно, а после ще се прехвърлим и вкъщи, където ще опитаме нещата и ще видим какво ще се случва, така че хайде да започваме. Така, имам лимит 10 лева. Хубавото е, че има много червени етикети. Сега ще измислим преса и нещо гадно, което... Да ние пак чак толкова приятно. Едно кръжеленце. Я да видим какви вкусове има. Дали да изема едно пиленце като нея. Какво да изема? Вижте как е поставено. Не обича лито. Айде това ще. Бързам. Сладко и слай. Зарязах си нещата на касата, ама няма проблеми. Ще ме чакат. Намирам се в магазина, ето ги моите 10 лева и започвам търсенето на нещата, които тя ще опита. Вземам този круасан, защото знам, че е любим. 1,29. Ето този чипс 2,29 и пише, че е с барбекю и мед. И следващото нещо, което мисля да избера е това Lucky Girl с подарък. Сол. Добре е. Добре, секцията, където на мен нищо не ми харесва, но ще изберем нещо интересно за нея. Тя обича принцип сауър неща, кисели. Тук не виждам. А, ето ги. Вземам ето тези. Ето тази Peppa Pig. Мисля да изема. Вафла Симона. Класика в жанра. Аз избрах всички неща. Надявам се да се събера от лимита за 10 лева и отивам към каса. За съжаление, аз не влязох в лимита. 10,63 е всичко. С турбичката. Иначе беше 10,45. Ето е моята турбичка. Но само да ви кажа, че ето я и не е там. Мисля, че е готова. Започваме със същинската част. Аз ме нахлим да признавам се. Колко?
Thank you.
Mm-hmm.